И малко да го задържиш. Видео може да се прави? В момента съм го пуснала на видео. Това си струва да се види. Ето ги стълбите, по които са се... Да. Бавно, внимателно, не притеснявай. Дали вас ли снимаме? После. Нека да хванем видеото. Петър, дай на Миленка. Ай, ще го постъпва. Тук, които беше строено така, за да могат да събират вода и да го имат дупки, които беше вътре постоянна температура. За да няма проблем с изпълнителен. Малко се разметели, да? Като хладилника нещо. Да, добре. Чакай, да. Айде на, Сашка. Чакай, върши по-първо. Има бавно, Искали да пробвам? Давай. Не, ще адреш чантата сега. Това беше малко прекалено. Не, тук задържиш, да, той ще постира. Лесно ли бъде? Там може. Тук е последен етаж за откъсване. Най-важно е балкони с всичко има. И водата тук. Да, водата е събира такива неща. Виждате, има тук дупките може да отидат до долу и да има отдолу да вземат пак такива дупки, които... Тайните. Да? Тайните са чисто на... Айде, нека да продължим по-горе. Сега ще отидем по-нагоре, да, за да видите да имате по-хубава клетка има отгоре. И там, сега ще отидем, беше още един крепост, които беше палати. Много рядко правим такава пълна обиколка. Защото повечето групи са от пенсионери. Не може. И не може.